Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Пандемията COVID-19 стана причина за редица хипотези и предположения. Непознатото явление, което застрашава здравето на всички хора по света и е повод за редица социално-икономически неудобства, се превърна в тема за изразяване на мнения от специалисти, политици и обикновени граждани. То сериозно стимулира потока от фалшиви новини, а част от съществуващите от години конспиративни теории получиха свой нов живот благодарение на коронавируса. Каква е причината за конспиративното мислене във връзка с този проблем? Възможно ли е той да е с дизайнерски характер или пък да е бил замислен като биологично оръжие? За това ще говорим сега с колегата от вестник Българска армия Венцислав Жеков. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на Венцислав Жеков. Добър вечер. Колега Жеков, как си обяснявате наличието на толкова голяма по своя обем информация, недоказана, която циркулира в световен мащаб във връзка с коронавируса? Да, много хубаво е да започнем с това, че наистина огромна част от информацията, огромния информационен масив, да, всъщност е недоказан. Вие много точно казахте, че говорим за фалшиви новини и наистина почти в пълнотата си всичко това, което циркулира като знание в момента за новия коронавирус, той вече не е толкова нов коронавирус, всъщност са едни фалшиви новини. Това обикновено се заражда винаги, когато наблюдаваме една такава епидемия с пандемичен характер, както стана с COVID-19, но това, разбира се, не е първата пандемия. Да. Тук по-различното обаче е, че на практика информационните технологии, медиите, можем по-точно да кажем, се развиват наистина със скоростта на светлината през последните години. И това дава възможност все повече и повече фалшива информация, наред с малката истинска информация, точна, Да циркулира. Като че ли хората харесват фалшивите новини, защото те са екзотични. Както и вие казахте в анонса, конспиративните теории отново придобиха изключителна популярност. Това като че ли е по-интересното, по-забавното, макар че никак не е забавно в една световна пандемия. Факт е също така, че в социалните мрежи, Facebook, Twitter, всъщност всеки един отделен човек има свободен достъп до тях, може да разпространява всякаква информация посредством тях. Въпросът е обаче, защо въобще се създаде такова усещане, че този коронавирус едва ли не може и да е измама? На мен ми попадна едно социологическо проучване тук от последната седмица, което дава много интересни резултати, не само за България обаче. В България се оказва, че почти половината, малко над 50% от българите приемат COVID-19 за биологично оръжие. Около 43% пък го приемат за, както казахте, дизайнерски конструиран вирус. Почти със същите са резултатите и в Румъния, да речем. Това показва, че обществата като че ли имат нужда, и поне ние може би, но не само на Балканите, като че ли имаме някаква нужда от това да допълним новините, да си доизмислим малко новините. Защо е необходимо? Ами необходимо е, за да се даде някакво обяснение. Повечето хора не са специалисти, аз също не съм микробиолог, но повечето хора имат необходимост да получат малко повече информация. Всъщност такава липсва. Опитвайки се да търся и аз повече информация за COVID-19, всъщност непрекъснато попадах на голяма част от фалшивите новини. Това е така, защото те до някаква степен запълват луфта от информация. Липсва такава, липсват подобни изследвания и това може би налага този луфт да се запълни с фалшиви новини. Например, много странно е за някои, дори учени го коментират, че в първоначалния етап, когато се прави зоонозния преход от прилеп към човек на този вирус, липсват мутации. И учените предполагат, че самия вирус толкова бързо се адаптира към човека, сякаш той е конструиран да се адаптира към човешкото тяло и въобще към човешкия организъм, което буди съмнение. От друга страна пък след това има мутации и то не е малко. Така че ето точно тези неясноти водят до фалшиви новини, водят до конспиративните теории, защото хората искат да си обяснят, искат да намерят обяснение, а такова в момента липсва. Тези
обстоятелства, които вие отбелязвате, до голяма степен затрудниха и Световната здравна организация, особено в началото, когато вируса започна да се разпространява в много голяма степен. Тогава въпросната организация излучи няколко не особено уверени сигнала към обществата в Европа и въобще в световен мащаб, но това до голяма степен се дължеше и на не особено коректната информация, която Китай даде първоначално по отношение на коронавируса. В крайна сметка, в момента вие как виждате авторитета на СЗО? Доколко той продължава да бъде стабилен и доколко няма да може поне по темата, свързана с коронавируса, да се възстанови? Аз си мисля, че не би било много коректно да съдим учените от Световната здравна организация, защото в крайна сметка те се позовават на информация, която получават от различните държави. Както казахте и вие, първоначалната информация наистина не беше коректна от Китай. Дори и в момента, между другото, не е много ясно точно колко са заболелите в Китай, да речем. И не само. Така че наистина авторитета на Световната здравна организация до някъде е разклатен, поради факта, че тя не разполагаше в началния етап с точни данни. В момента в много общества, включително в някаква степен и в нашето общество, циркулира една такава тема, че едва ли не ние имаме необходимост нашите болни да са повече, за да можем да получим повече пари от Европа. Нещо, което е твърде зловещо, за да го приемем за вярно. Не, въпросът е, че и в Европа болните са прекалено много. Са прекалено много. Европа се оказва всъщност и епицентър вече на заразата. Това всъщност е отново в посока на това, че коронавируса всъщност има мутации, защото така наречената вирулентност, степента на заразност на вируса в Европа се оказа по-голяма, отколкото да речем в азиатските държави. Примерно нещо, което пък наблюдавахме при предишна такава епидемия, разбира се, не в такива мащаби, с МЕРС в Близкия изток. Там пък се оказа, че този вирус е по-адаптивен към тази част от населението, т.е. чисто генетично. Това също така доведе до някъде, отново до конспиративните теории, че някой ги създава. Само до преди дни се смяташе, че региона на Далечен изток като цяло се справя доста добре с втората вълна. Всъщност едва ли не, че такава там въобще не се наблюдава, но вчера и Южна Корея, и Япония обявяват някакви мерки, което означава, че най-малко имат притеснения с ситуацията в тези две държави. От Китай обаче никаква информация. На какво се дължи това? Може ли да се дължи на факта, че все пак става дума за една тоталитарна държава? Става дума за държава с една по-специфична политическа система. Разбира се, и това е в основата на движението на актуална и на прецизна информация и към Световната здравна организация, и не само към нея, и към другите общества. В крайна сметка този вирус тръгна от Ухан. Иначе, източните общества, тези, които цитирахте, а и други, като че ли са по-дисциплинирани от европейското общество, да го кажем, те първо имат традиции в това да спазват правилата, да спазват мерките, които се въвеждат. От друга страна, там има и традиции за носене на предпазни маски, въобще да се предпази човек от вредни излъчвания в атмосферата и въобще от лошия въздух. Така че като че ли там има повече традиции в това. Ние сме малко по-волеви, по-свободолюбиви. За европейските общества сякаш носенето на маска е да ни затворят устата, както и при нас. Да. Това стана много актуално. А всъщност не си даваме сметка, че със затварянето на устата ни всъщност може би ни и предпазват. Да. Самия Китай се опита да разпространи една фалшива новина. Казвам го по този начин, защото в последствие нищо не е доказа. Знаете, че през октомври месец миналата година в Ухан имаше военни олимпийски игри, на които участие взе 300 човека на брой военнослужащи от Съединените щати. Помня, в началото на тази година беше, тогава, когато вече и ние бяхме в извънредно положение, Китай се опита да твърди, че всъщност тези 300 американци са внесли вируса в Ухан и оттам са тръгнали нещата. Въобще защо са необходими такива опити, които сами по себе си също поставят под съмнение и малкото достоверно, особено към ония момент, информация, която имахме за COVID. Ами, нека да тръгнем от там, че всъщност проблема може би първо е геополитически.
напрежението между Китай и Съединените щати, да, което наистина ескалира до невиждани така нива, може би е причина да се стигне до необходимостта Китай да твърди такова нещо, но нека да се замислим и да погледнем данните. Дори данните от първата част на пандемията от пролетта, Америка беше една от най-пострадалите държави. Да. Каква е логиката Америка да създаде грип, който не може да контролира, да, и тя да пострада най-много от това? Да. Няма никаква логика, да, в това. Друга част от така обяснението на происхода на този вирус е именно от Ухан, и то от военна лаборатория в Ухан. Това, разбира се, вече отново е в сферата на конспиративните теории, че едва ли не той е създаден от китайците, но пък от друга страна, ако е създаден наистина от китайците за биологично оръжие, тогава защо чакаха до сега, за да, да се търси ваксина, и те още не са намерили китайците такава? Знаем, че има тук две ваксини, ваксини, които така циркулират, все още се одобряват. Да. Те щяха да имат противоотровата, така всъщност, да го кажем. На това твърдение ясен отговор даде американското разузнаване, което заяви, че не разполага с данни този вирус да е замислен и реализиран като биологично оръжие. Американски учени последно дадаха, мисля, че над 90% гаранция, че вируса не е дизайнерски. Да. Което пък мен ме наведе на мисълта, че по всяка вероятност необходимостта от теория за конспирациите е по-скоро може би от страна на Китай. Иначе няма как да не се доверим на учени от световна величина. Да. Те са го изследвали. Сега другия въпрос е, че дори и в България вирусолози твърдят, и то сериозни учени, професори, твърдят, че е твърде изменчив вирусът, т.е. така наречената вирулентност е много по-различна в Европа, отколкото да речем в азиатските държави, но пък от друга страна самата генетична основа на вируса се оказва твърде, твърде трайна, което показва, че най-вероятно е зоонозен вирус, да, пренесен от животни към хората. Твърде различни бяха в началото, когато вируса започна да обхваща европейските общества и да се развива в тях, становища на самите учени, колега Жеков. Това не е само български феномен, категорично трябва да го отбележим. Тук имаше го като проблеми в Франция, имаше го и в Италия. Факта, че учени, микробиолози и други, които работят в тази сфера, не стигаха до единомислие, също по някакъв начин даде ли повод за развитието на фалшивите новини и на конспиративните теории? Безспорно е така, да. То дори и толкова месеци вече след, даже година почти след началото на първите така сигнали за появата на епидемия, след това и на пандемия, все още учените не са на едно мнение. Имаше изключително много спорове в началото по какъв точно начин е пренесен този вирус. Че е зоонозен, вероятно е, нали, да, пренесен от животни към хора, но как е пренесен? С храна ли? Тогава се появиха теории, че, нали, става въпрос за този животински пазар в Ухан, заради консумацията на нетрадиционни храни. Тогава се говореше за месо от примати, да, от влечуги, нехигиенично. Но пък от друга страна, нека да си помислим, че има такива нетрадиционни храни не само в Китай. Това би могло да се случи, такова пренасяне, преход зоонозен може да се случи в, да речем, Сан-Диего. Дори в момента върви една поредица по една научно-популярна телевизия, която показва нетрадиционни храни. И това не е невъзможно да се случи. В българската търговска мрежа дори имах възможност тези дни да погледна коледните намаления. Има крокодилско месо. Така че това не е нещо, което не може да се случи навсякъде. Но факт е, че тръгна от Ухан. Да, но предполага се, че това крокодилско месо, преди да стигне в търговската мрежа, е проверено, докато случая за Ухан се отнасяше за абсолютно нерегламентиран пазар, случваше се там в някакво пространство, вероятно на тротуара, без никакви условия и така нататък. Да, това, което на мен ми направи впечатление, обаче е друго нещо, което вече не е в сферата на конспирациите, да, си е абсолютен факт. Мои приятели, които даже в момента боледуват от COVID, да, вече се възстановяват, използвам случая да им пожелая бързо оздравяване. Да, присъединявам се към вас. Споделиха нещо много интересно. Това, че
една нервност, която изпитват, докато боледуват. Тази моя приятелка, тя е здраво стъпила на земята с много така рационално мислене. Тя ми сподели, че не се страхува от вируса, да, но усеща една нервност, особено нощно време. Това като че ли пак може би напомня за това, че би могло един такъв вирус да бъде използван за биологично оръжие. В крайна сметка това би извадило от релсите хората чисто психологически. Но разбира се, не бива да вярваме на, нали, да кажем, че от един или два или сто случая можем да направим такива изводи, но е факт, че този тип вируси, коронавирусите влияят по този начин. Аз за биологично оръжие не знам да ви кажа, но като взема предвид и всичко, което говорим от началото на тази вечерното ни предаване с вас, си мисля дали в един момент няма да се превърне в информационно оръжие. А за съжаление, пандемията, която всъщност започна като с този вирус COVID-19, като че ли се видоизмени. Да. Тя вече е и психологическа, тя е финансова, тя е всякаква. Да. Много психолози вече споделят, и той и български включително, че може би финансовото възстановяване от една такава криза ще бъде продължително и трудно, но психическото ни възстановяване ще бъде още по-трудно и продължително. Аз самия дори си спомням, че в началото на пандемията леко се поддадах на паниката, защото в крайна сметка човек вярва на това, което вижда и което чува. Сега правим кратко прекъсване, след него се връщам в студиото и продължаваме разговора с вас. Сечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с Венцислав Жеков, колега от вестник Българска армия. Колега Жеков, нека втората част на предаването да обърнем внимание малко и на все още намиращия се в Белия дом президент Тръмп. Факта, че той така устойчиво неглижира този проблем, факта, че продължава дори да го прави и сега, след като вече е загубил изборите, беше ли също източник, дали ли повод на конспирацията, на фалшивите новини, на информационния сблъсък и така нататък? Ами всъщност... Сега предполагам, да, знаете какво отношение той демонстрира няколко пъти към доктор Антони Фаучи. Всъщност така, човекът, който всъщност видимо най-много се бореше срещу фалшивите новини, се оказа, че създаде може би най-голямата фалшива новина. Той даде един изключително странни съвети на американците да пият белина, за да се предпазят от COVID-19, което е смехотворно. Да. Всъщност той самия преболедува, или поне така казаха, че преболедува, да, на COVID-19, макар че много бързо се възстанови за 3 дена, мисля, че се възстанови почти напълно. Това също даде известен хляб на създателите на теориите за конспирация, защото като че ли това беше, може би, PR ход, за да влезе той малко по-активно в новините, да набере преднина пред опонента си, който в крайна сметка всъщност стана новия президент на Съединените щати. Така че си мисля, че това може би беше напоследък най-голямата фалшива новина. Той продължава и до сега да твърди, че маските са излишни и че те всъщност спират свободата ни. Нещо, което не виждам как би могло да спре един човек да каже мнението си. Вие сам го казахте в социалните медии, човек е напълно свободен да говори каквото си иска без маска. Да. Маската няма да го спре. Да, но тук е важно да обърнем внимание на факта, че става дума за американския президент. Неговото поведение неминуемо се мултиплицира в световен мащаб. Дори просто поради самия факт, че става дума за американския президент. Тъй като в първата част на предаването говорихме за доста причини, които могат да обяснят развитието на така некоректната, най-общо казано, информация, свързана с пандемията, но може би тази, свързана с Доналд Тръмп, трябва да се извади пред скоби в случая. Да, тя най-вероятно е основната, защото това показа, че е един от най-могъщите мъже в съвременния свят. Всъщност има едно крайно мнение, което не се възприема от много хора, но то не се възприема и на много по-ниски нива. Аз така не искам да влизам в такава посока на разговор, но примерно ето само преди дни почина сръбския патриарх Ириней. Имаше информация, че той се е заразил вероятно на погребението на черногорския глава на църквата. Да. Въпреки че тогава беше ясно, че има вирус, че трябва да се взимат мерките, всичките бяха без маски. Да. Така че ето на едно пак официално, но доста по-ниско ниво, съществува такова мнение.
За съжаление, това е пример, а повечето хора гледат от така лидерите си. Доналд Тръмп е безспорен лидер все още в световната политика и това, което той говори, прави, показва, твърди, от много хора се възприема за чиста монета. Аз не случайно и с усмивка споменах това, че той препоръчаше да се пие белина, за да се предпазят хората от COVID. Няма как да се случи това. Лошо е, не е добре, когато световните лидери дават лош пример. Той, както сигурно си спомнете тогава, след като го каза екипа му в часовете, след този момент се опита така да обясни, както се прави в подобни ситуации, че той всъщност го е казал, но не е имал точно това предвид. Факт е обаче, че целият свят ясно чу какво каза тогава Доналд Тръмп и то беше именно свързано с белината. Да, и това наистина се стига до такива абсурди, но пък в същото време учените имат ясни позиции. Разбира се, все още не е напълно изяснено какъв точно е този вирус, но ясно е едно, че той предизвиква известни проблеми. Аз днес даже имах възможност да го сравня с други такива пандемии, например с испанския грип. Да. По същия начин, мозъчни увреждания, енцефалити. Сега се говори за отново за мозъчни болести, които биха могли да се предизвикат след изкарването на COVID-19. Същото нещо се наблюдава 2016 година след ебола в Либерия. Тогава има пациенти, които са с множество инсулти. Това е странно, че този тип респираторни и не само респираторни вируси водят в крайна сметка до един и същи увреждания. Така, в подкрепа на това, което казвате, ще цитирам по памет, разбира се, доста популярния български кардиолог професор Иво Петров, който мисля, че вчера или предния ден заяви, че след като се преборим с коронавируса, нали, с COVID-19, е много възможно да има пандемия от сърдечно-съдови заболявания. Именно това е голямата опасност и затова сега учените насочват усилията си, разбира се, в посока ваксина, което е най-важното за момента, да. Но и в това какви биха били последствията от изкарването на COVID, защото различните хора го карат по различен начин и не се знае какви биха били последствията за различните. Да се задържим още минута на Доналд Тръмп. Аз доколкото следих неговото поведение, въобще неговия стил на управление през тези 4 години, през които той бе в Белия дом, останах с впечатлението, че част от този негов стил е да влиза в непрекъснати сблъсъци с експертните институции в Съединените щати. Казахме вече за главния епидемиолог доктор Фаучи, но преди това той имаше сблъсъци примерно с съда по отношение на правата на отделни хора, на отделни малцинства или на цели общности. Имаше сблъсъци с Пентагона по теми, свързани с отбраната и националната сигурност в Съединените щати. Всъщност, на мен поне ми се струва, колега Жеков, че това, което той възприе като поведение на спрямо коронавируса, беше резултат от негово последователно на практика поведение, да не се доверява и дори публично да оспорва становища на експертните институции в държавата. Ами ако погледнем реално, той всъщност с кого не се скара, освен с институциите и с експертите в собствената си страна, той се скара и с много световни лидери. И в крайна сметка това му костваха изборите. Някои твърдят, че не толкова Доналд Тръмп загуби изборите, колкото новия президент ги спечели. Дали това е вярно, дали обратното е вярно, да. Не е толкова важно. По-важно е, че действително, когато световен лидер дава пример и то такъв, това не работи добре и за него, а не работи добре и за обществата. То някои твърдят, че Доналд Тръмп ги е загубил тези избори най-вече заради COVID. Аз никак не съм убеден, че това е така. Разбира се, много е трудно да се провери емпирично дали има или няма основания за подобно твърдение. Сега обаче според вас някаква отговорност, след като цялата тази шумотевица отмине, след като света започне да се връща към своя нормален начин на живот през 21 или през 22 година, още е рано да се предположи кога точно това ще стане. Трябва ли да се търси някаква отговорност на Китай? Отговорност трябваше да се потърси още в началото, когато стана ясно, че оттам е тръгнал този вирус. Даже мисля, че лятото стана ясно и нулевия пациент, че също е именно оттам. Даже едното предположение беше, що е именно служител в тази военна лаборатория, от която се предполага, че е умишлено или не е изпуснат този вирус, но факт е, че оттам е тръгнал. Разбира се, че трябва да се потърси отговорност. Най-малкото за това,
Ако не за начина на изпускане на вируса, защото едва ли ще се стигне до такава конкретна информация, то за това защо в онзи период начален, когато епидемията тръгна да става пандемия, защо не течеше актуална, прецизна информация от държавата Китай към Световната здравна организация, да, за да може тя да предприеме мерки, да даде препоръки на другите държави как да действат. В крайна сметка, при липсата на такава информация, ние стигнахме до чудовищни картини в Милано, които гледахме пролетта, които бяха ужасяващи, но това всичко беше заради липсата на достатъчно информация от Китай. В тази информационна война, да я наречем най-общо, свързана с противопоставянето на различни тези, свързани с коронавируса, много от които, разбира се, фалшиви, става ли част от нея и темата за ваксината? Да, разбира се. Ваксината всъщност е може би най-важното нещо, аз казах преди малко, защото всички хора се надяват, че това може би ще бъде панацеята за справяне. Да. Само че освен начина за справяне с този вирус чрез ваксина, макар че тя не е на 100% сигурна, има и още един аспект. Може би пък този вирус ни даде възможност да се уединим, малко да останем със себе си, да потърсим отново себе си като че ли, да си дадем отговори на някои въпроси, които до сега не сме могли да намерим. Това пък може би е хубавата страна, ако въобще можем да говорим за хубава страна в една пандемия, световна от пандемия. Завършваме, но преди това, тъй като и двамата с вас работим в военни медии, теми като национална и международна сигурност са част от нашата ежедневна работа, има ли така сериозна опасност, според вас, колега Жеков, тази злоупотреба, информационна злоупотреба, да се превърне в заплаха за националната сигурност на някои държави или въобще за като цяло за международната сигурност? Винаги, когато става въпрос за информираност на обществото, на свободна информираност на обществото, винаги има опасност за националната сигурност. Медиите са част от тази система, защото медиите формират общественото мнение до голяма степен. Така че, колкото повече фалшиви новини има, толкова по-опасно е това за обществата да си съставят неправилно мнение за какъвто и да било феномен. Колега Жеков, благодаря ви, че бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал тази вечер. Разбира се, ще ви каним и занапред и се надявам да продължавате да приемате нашите покани. Благодаря. Хубава вечер ви желая. Благодаря. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.